нещата не са толкова черни, колкото обикновено свикваме в края на деня да мислим след натрупаната умора. Проблемът е, че исканията на хората по отношение на образованието са всичко да стане днес, ако може сега. Моето дете сега влиза в първи клас, значи сега всичко трябва да бъде решено. Сега влиза в гимназия, всичко сега в университета завършва работа, моментално трябва да намери позиция с много висока стартова заплата, да речем 3500 лева минимум. И ако намери по-малко, значи тук нищо не става. Какъв е този бизнес, той па нищо не дава, никакви пари, не се грижи за образованието или пък сме го пратили на преквалификация някъде да се научи на нещо наистина, за да може да се реализира и се окаже, че образованието е виновно. Направиха се много промени през последните 20 години в системата на висшето образование, правят се и в системата на средното образование. Ето и сега предстои другата седмица влиза в Министерски съвет закона за предучилищното и училищното образование, който наистина е насочен към решаването на тези проблеми, защото нашата основна идеология е отказът от тази енциклопедичност, отказът от този обем и съдържание, с които се пълнат главите на децата, айде сега да се научат на някакви конкретни неща. Тоест, не да завършваме училище с високо теоретични познания и след това да се учим на елементарните работи, е тъкмо обратното. Да започнем от елементарното надграждане и да вървим към високият академизъм. Като най-хубавото е, че последните 2 години най-после даваме възможност да се освободи системата и нашите деца в последните 2 години на гимназията да направят своят информиран избор. Какво искат да правят със своя живот и какво ще учат. Даваме възможност за профилиране. Законът обвързва това профилиране с по-нататъчното обучение в висшите училища или с по-нататъчната професионална реализация, ако децата направо ще отидат нашите млади хора ще отидат в практиката. Направиха се много промени в системата на висшето образование. Като най-разтърсващата естествено беше свързана с развитието на кадровия потенциал на хората в образованието и науката. Това е свързано с закриването на тази остаряла система на ВАК и даване широка автономия на университетите, те сами да произвеждат своите доктори, своите доценти, своите професори. Направихме много промени в закона за висшето образование. Само ще спомена това, че го отворихме и даваме възможност на университетите вече за франчайзинг. Даваме възможност на университетите за договаряне, създаване на структури тук в страната или навън с други университети. Освободихме системата, за да може повече млади хора, не само от България, но и от чужбина или българи с чуждестранни дипломи, директно да постъпват в университетите. Като вече не е необходимо централно признаване на дипломата. Университета признава предшестващи степени на образование, като за нормалните, тези често срещаните езици, дори не е необходимо да има превод. Но това е по решение на съответният университет. Най-важното, което постигнахме, че България вече има национална стратегия за научни изследвания и тя е обвързана с стратегията на Министерството на икономиката. Не сме разнопосочни, тичаме в различни посоки и се концентрираме само върху 5 основни теми до 2020 година. Това наистина е голямо постижение, защото е обвързано с друго, което е наистина голяма идеологическа победа. Най-после там е записано, че университета трябва да бъде място, където се прави наука и се преподава наука. И за фундаментални изследвания. Предстоят, разбира се, още промени, защото това е динамично развиваща се структура. Тук са ми написали неща, с които да се похваля. Не мога да ги пренебрегна някои от тях, тъй като темата е свързана с връзката бизнес-образование. Ето вече имаме, от януари стартира проекта за 2 години за ученическите и студентските практики, който е на стойност 90 милиона. На 14 и 14 година се дават пари, за да може младите хора задължително минимум 24 часа да отработят някаква фирма, не да носят бележки и да кажат, аз бях някъде на работа. Това означава, че се нуждаем от промяна на структурата. Тоест, да, университетите трябва да имат много меки структури. Тоест, твърдата катедра, тази, която са завършили моите баща и майка ми, и преди това и дядо ми, и аз същата катедра, тези твърди структури не водят до добро. Тъй като животът динамично предлага новости, особено сега последните
90-те насам, новите неща са твърде много. За да може висшето училище да бъде адекватно на всички тези промени, то се нуждае наистина от едни много меки пластични структури и да дават възможност програмите динамично да се променят в зависимост от това, което става. Иначе ще продължат разговори от типа тая държава нито пари дава, държавата да каже какви специалности да се развият. Тайте бе. Това тая държава да ще каже какви специалности да се развият, ако университета не знае къде са събрани най-добрите специалисти. Няма такива оправдания. Университетът изследва пазара, изследва себе си, гледа в бъдещето, контактува с бизнес средата, той определя специалности си. В зависимост от своя профил, той върви напред. Университета създава пазар. В това съм убеден дори на базата на своя личен опит като хуманитар. Аз когато дойдох в 85-та година, всеки ми виж не се занимава с това. Успях да си създам ниша, имам пазар. Има хора, които плащат за това, които се интересуват от това като интелектуален продукт и така нататък. Имаме голям проблем. Той е свързан с нашите индивидуални навици. Той е свързан с системата за изследване и поддържане на качество. Защото изследваш пазара, така външен поглед, но той е свързан с вътрешния поглед. Така както всеки човек по някакъв начин изследва себе си. Древният принцип познай себе си е изключително важен, ако го прехвърлим към структурата. За да е жива една структура, една организация, тя постоянно трябва да изследва себе си. Няма ли такъв изследователски процес, защото тя всеки ден научава нещо. Вижда хубавите, вижда заплахите, хубави страни вижда заплахите и на тая база адекватно разбира и какво се случва, примерно в вашия свят. Тук имаме проблем с поддържането на системите за изследване и поддържане на качеството. Поради което вчера беше показана една много приятна такава картинка, където едно коте се гледа в огледалото и какво вижда. Вижда лъв. И всички, когато се оглеждаме в огледалото, особено нашата среда, академичната, виждаме лъвове. Примерно аз съм с двойна коса там или нещо от този сорт. И такива образи се виждат. Естествено е, като добавка към вчерашната дискусия, не добавка, а като акцент, като говорим за промени в финансирането, за да стане добър контакт. Аз мисля, че през следващите години ще се увеличат стипендии от страна на бизнеса за талантливи студенти. Абсолютно съм убеден. Бизнесът, освен претенции, трябва да се замисли за това какво може да върне на тези, които са го създали. Нищо, че може да са университети в чужбина, университетът навсякъде той един изповядва една идеология. Различно качество, но Болонският университет насам е така. Другото, което е важно и общо задължение, е промяна в представата за докторското обучение. Това е наша много голяма болка, тъй като имаме намаляване на желаящите да защитават докторати, иначе се обучават в докторатури, поради широките възможности, които света предлага. Проблемът е, че заедно с вас ние трябва да преборим този императив, че ученият е човек, който седи само в лаборатория, в катедра, в библиотека, заврян въгъл, ако може да няма и прозорци, за да може да мисли. Днешният човек с докторска степен, освен в лаборатория или в научните институции, в университетите, трябва да се реализира във вашата среда. Това са най-подготвените хора. И опита, анализа показва, че фирми и корпорации, които имат критична маса от такива хора, се развиват много добре. Това, което ние от университетите не може да направим, не може да се договорим с вас, е в фирмите да се създават центрове за развитие и тези хора, високо квалифицираните специалисти, които са обучени да правят изследвания и да материализират своите мисли. Биха наистина продължили в една такава прекрасна за тях среда. Знаете, IBM какъв център има, казвам, защото там имаме един много активен млад българин, който привлича студенти наши за кратки периоди на обучение по 6 месеца. Те се връщат в България. Знаете ли къде, защото аз не знае.
потъват в университети и не им чуваме имената. Те представляват наистина интерес. И последното, на което ще завърша, ние сега стартирахме преди може би месец-два в Министерството с доста добри, много европейски пари, един проект, свързан с развитие на дистанционното и електронното обучение. От една страна, университетите няма да имат успех, ако продължават да се бавят и не предлагат електронно обучение, така че студентът да избира сам между контактното в аудиторията и това, което и learning предлага. Близките 10 години броя на децата няма да нараства на младите хора в България, тъкмо обратна е тенденцията. Бройките, които се дават на университетите и със свободни, остават същите. Те значи трябва да направят следното. Ясно, че трябва да привличат и чужденци хубаво, но да привлекат и българите. Ако добрият университет предлага добра система за електронно обучение, той може да привлече и хора, които са на възраст 25, 30, 40, 50, 60 години, които работят някъде и докато работят, биха могли да участват активно в този учебен процес, така както да речем аз го правя с това с моите студенти. И това сме го постигнали в нашия университет. И дори когато съм на Министерски съвет, мога да си позволя, ако получа от студент съобщение, да му коригирам нещо. Значи, имаме го този проблем, той е общ. Той е както проблем на нашата система, ето Министерството дори осигури европейските средства и сега върви кандидатстването по тези проекти, но той е свързан и с договаряне с бизнес средата. И наистина това, с което ще завърша, само след това дни ще бъде представена рейтинговата система на професионалните направления, т.е. на специалностите в България. Препоръчвам ви да я видите. Уникална е нашата рейтингова система, защото тя носи информация много повече от това какво се случва в конкретна катедра, в конкретен университет. И ще получите картината на вашия най-добър бъдещ, мечтан от всички вас служител. Благодаря, на добър час.